Калориен дефицит не означава само да се яде по-малко храна. Нали знаете това? Има само две части, които участват в създаването на калориен дефицит. Входящите калории, които приемате и пиете всеки ден, и изходящите калории, които изгаряте всеки ден. Но проблема е, че когато повечето хора мислят за създаване на дефицит, те се фокусират предимно върху първата част от уравнението, а именно да ядат по-малко храна. Или като си мислят, че единственият начин да увеличат броя на калориите, които изгарят, е като прекарват повече време в упражнения. Но това не е задължително. Това е вашия TDEE, Total Daily Energy Expenditure, или цялостното количество енергия, което изгаряте за деня. Разбивка на това къде изгаряте калории за един ден. И за изненада на повечето хора, упражненията обикновено са най-малката част, като по-голямата част от това, което изгаряте, идва от места, които не са фитнес залата. Така че да, можете просто да тренирате повече или да гладувате, но това вероятно не е най-разумният начин да го направите и би било много по-разумно да се концентрирате върху по-големите елементи за създаване на този дефицит, като например нетренировъчното движение. Това включва останалите 23 часа, през които не сте във фитнеса, калориите, които изгаряте от смилането на храната, която ядете, като например консумирането на повече протеини, които при смилането си изгарят от 3 до 10 пъти повече калории, отколкото въглехидратите или мазнините, и други фактори, които играят роля за увеличаването на най-голямата част от вашия BMR, като изграждането на чиста мускулна маса, сънят и стресът. Идеята е, че калориен дефицит не трябва да се изразява в това да спортувате повече отколкото ядете, а просто през целия си живот да изгаряте повече отколкото изяждате. И щом погледнете на нещата по този начин, няма да бъде необходимо да ядете толкова малко, колкото си мислите, за да постигнете някакъв напредък.